Добър ден! Започват новините в 13 часа. Аз съм Асен Манасиев. Депутатите се събраха за първи път след лятната ваканция в нова сграда и подредени по различен начин. Извън логистичните промени, народните представители донесоха със себе си и нови разделителни линии, които бяха начертани още с първите декларации на политическите формации. В първите минути стана ясно, че Алексей Петров все пак е участвал в сглобяването на некоалицият. Темата взриви ситуацията от кулоарите до залата. Ивелина Николова обобщава коментарите по темата. С началото на пленарната сесия дойде и признанието от страна на лидера на ГЕРБ Бойко Борисов за това, че Алексей Петров е участвал в разговорите за съставяне на редовно правителство. Знаете, Петров беше застрелян преди малко повече от две седмици, докато се разхожда на Витоша. Борисов разказа, че е имало общи срещи, на които е участвал и той самият, но постове, когато е присъствал той, на Петров не са били обещавани. Борисов заяви също така, че Петров е искал да се направи, цитирам, нещо стабилно. Поискахме да разговаряме и с Кирил Петков, но в момента той не е тук в парламента, извън страната и затова няма как да отправим и към него тези въпроси, кога се е състояла тази среща, къде и повече подробности и за това, че бащата на Кирил Петков също е бил участник в тези разговори. Очаквано тази тема предизвика остри реакции от останалите парламентарни групи. Бойко Борисов сложи край на спекулациите и разкри, че Алексей Петров е участвал в преговорите за съставяне на правителство между ГЕРБ СДС и Продължаваме промяната Демократична България. Алексей беше близък с бащата на Кирил Петков, с тях. И той, като всички нас, Бог да го прости, търсеше варианти да се направи нещо стабилно. Вие сте първия, който потвърждава, че има участие. Еми аз винаги казвам истината. Така че срещи сме провеждали с него, той с тях, обратно, за да може да някакво дори крехко доверие да си имаме. Обещаван ли му е пост на държавна позиция в ДАНС? Да. Каквито от мен, информации? От мен няколко? Не. От по време на разговорите не. Ако имало нещо друго, това не е към мен въпрос. Не познавам Алексей Петров, никога не съм говорил с него. Виждал съм го, вероятно, два пъти на срещи, на които са били работодателските организации и той е присъствал като един от представителите на четирите основни работодателски организации. Борисов не каза дали е възстановен диалога с Кирил Петков, който в момента е извън страната. Трябва да променим конституцията. Трябва да приемем компи, трябва да пуснем плана за възстановяване, трябва да напреднем достатъчно по Шенген и еврозоната и да приключим с тези теми. Смисълът да направим правителство беше само този. Да ние не сме събрали, защото се харесваме или се обичаме. От Продължаваме промяната признава, че ситуацията в общото управление не е лесна. Не искам да коментирам нищо, което те са правили или не са правили. Това да е тяхно право. Оттам натам оставам на вас да прецените. Аз самия не знам за такъв контакт и чета във вестниците, точно като вас, или го слушам от трибуната, когато някой реши да се направи на интерес. В същото време Възраждане и Има такъв народ прогнозират края на този кабинет. Българите не са глупаци. Говорим това, което и на вас ви говорят. Как се съставят задкулисни преговори, кои са силните хора, кой нарежда, как на Кирил Петков татю му е близък с Алексей Петров и редът кабинет. Какво да ви говоря? Вие не сте малоумни. Ясно е, че е неморално и отвратително. Когато границите между организираната престъпност и организираната държавност са размити, на практика не знаем къде свършва мафията и почва държавата. Очевидно е, че в момента ни управлява една организирана престъпна сглобка. БСП остава твърда опозиция на политиките в две направления. Първата и най-важна тема – въпросите на войната и мира. Виждаме, че България все по-дълбоко нагазва в този конфликт. И разбира се, темата за Конституцията. Ние заявихме, че няма да участваме в предстоящите дискусии по отношение на предложенията, които са направени. Ще направим всичко възможно тези предложения да не станат факт, защото има наистина притеснителни неща в това, което се предлага. За новините на Нова, Ивелина Николова. Противоречията между партиите доведоха и до ново разпределение на местата в залът. Депутатите от Възраждане вече не седят до Продължаваме промяната Демократична България заради напрежението между двете парламентарни групи. Иначе бяха начертани приоритетите за работата на Народното събрание, видяха се и новите разделителни линии, чуха се и критики към управлението.
Началото на новия парламентарен сезон започна по традиция точно в 9 часа сутринта. Днес е първото заседание от новата сесия. Последва химна на България. А след това и този на Европа, който отново не беше уважен от депутатите на Възраждане. И пак по традиция последваха декларациите на парламентарните групи. Първи бяха първите в парламента ГЕРБ СДС. Още с избора на настоящото редовно правителство, парламентарната група на ГЕРБ СДС показахме ясно, че за нас властта не е самоцел, а средство за решаване на конкретни проблеми. За компромиси в името на редовната власт заговориха от Продължаваме промяната Демократична България. Ще има сблъсъци, които ще бъдат под знака на предстоящите местни избори. От Възраждане отново атакуваха управляващите, както за отношенията им с Алексей Петров, така и за оставката на главния секретар на МВР. Защо, примерно да кажем, Кирил Петков все още не е задържан за това да дава обяснения и показания за връзките на Алексей Петров с управляваща формация ППДБ? ДПС напомниха, че в тази сесия на парламента ключова тема е промените в Конституцията. Всяка промяна в Конституцията има смисъл, само ако отговаря на изискванията на времето. БСП направиха равносметка на първите месеци, но общото управление между първите две политически сили, но не пропуснаха и президента. Единственият резултат от съдебната реформа е препирането на Бойко Борисов. Нашите отношения с президента Радев са ясни и чисти. От години. Президента Радев злоупотреби със служебната власт. Но не можете заради един грешен Илия да убиете свети Илия. Има принципи на правова демократична европейска държава. На финала бяха Има такъв народ, които отново не скриха отношението си към сградата, в която вече се помещава парламентът. Днес е един позорен ден от най-новата българска история. Защото Народното събрание започва работа не в сградата на Народното събрание, а в централата на Българската комунистическа партия. Още в началото на пленарния ден премиерът Николай Денков очерта най-важните задачи. Първата – изготвянето на нов бюджет. Няма да ви изненадам. Най-важното е бюджета да се подготви. Всички политики за следващата година зависят от бюджета, законите за Шенген и еврозоната. А първата задача на депутатите за днес беше блицконтрола на премиера и вицепремиера. Развитие по темата с главния секретар на МВР, вътрешният министър ще предложи за поста сегашният заместник главен секретар Живко Коцев. До тук се стига, след като преди дни Петър Тодоров подаде оставка. Живко Коцев постъпва в МВР през 1991 година, бил е заместник директор на СДВР, както и шеф на полицията в Велико Търново. Семейства на загинали в катастрофи организираха протест пред сградата на парламента преди началото на заседанието. Те настояват за по-строги наказания за хората, които са причинили смърт на пътя след употреба на алкохол или наркотици. Според тях настоящите промени в наказателния кодекс не са достатъчни и не отговарят на исканията им. Заканиха се, че това е последният мирен протест, след което ако не бъдат чути, ще организират гражданско неподчинение. Министърът на вътрешните работи Калин Стоянов подчерта, че ще продължи да настоява шофьорите, употребили алкохол и наркотици, да бъдат съдени за умишлено убийство. Докато депутатите стартират работата си за новата пленарна сесия, пред сградата на парламента се състоя и още един протест. В своя демонстрация протестиращите изявиха недоволството си спрямо управлението на президента Румен Радев. Исканията им бяха свързани с импичмент и съд, а президентът беше определен като, цитирам, руски агент. Подобрява се състоянието на 11-годишното дете, което пострада след като беше ударено от мълния в Русе. Все още обаче то остава в тежко състояние. Трагичният инцидент, при който друго дете загина, стана по време на тренировка на футболистите от детската школа на Дунав. Коя е жената, притекла се на първа помощ, Наталия Йорданова се срещна с нея. Габриела Върбанова е студент в медицинска специалност. Тя е съпруга на един от треньорите във футболен клуб Дунав. В среда вечерта била на разходка до стадиона с бебето си, когато видяла суматоха. Тръгна да тичам към терените. Какво видяхте там? На вратата срещнах съпруга ми. Той ме търсеше и ми каза: бързо ела, децата са две.
Докато бягала към терена, съпругът ѝ обяснявал къде са децата и какво се е случило. Стигайки до мястото, където били паднали двете момчета, Габриела преценила, че до едното от тях има повече адекватни родители и треньор и се насочила към другото. Над другото момченце, Стилиан, беше там един от треньорите и той му правеше изкуствено дишане. Той се дръпна и аз започнах. Продължавах. Устните му бяха посинели. След това се обръщах и към Венци и останалите родители. Обяснявах им и на тях какво да правят. След това продължавах пак. Момченцето, което сега е в медика, започна да прохърква. След като детето възстановило жизнени функции, Габриела започнала да прави изкуствено дишане и на другото момче. Пак се мъчих, борих се. Той също започна по същия начин да хърка. Младата жена разказа, че губила сили и се молила линейката да пристигне по-бързо, за да продължат реанимационните действия. Ми направи впечатление, че една от сестрите там или от лекарите, които бяха, започна с мен да му правим сърдечен масаж, но спря. След това се извади един дефибрилатор, който се прибра отново. Не знаено защо. Детето не беше интубирано, не беше подаден кислород на детето, не се обдишваше. Прокуратурата и РЗИ проверяват действията на спешната помощ в Русе. Становище за това как са действали екипите по време на инцидента се очаква в ранния следобед. За новините на Нова, Наталия Йорданова. 18 деца бяха приети в болницата в Разлог след симптоми за хранително натравяне. Учениците са били на летен лагер в хотел в Банско, откъдето вече са взети проби от храната. Все още не е ясно дали става въпрос за натравяне или пък вирус. Резултатите се очакват по-късно днес. Децата прекараха спокойно нощта. 4 от децата са били с температура. Температурата е овладяна, симптомите са овладяни, очакват се изследванията. И след преглед и окончателни резултати от клиничните изследвания е възможно част от децата да бъдат изписани. Причините за пожара в Гоце Делчев все още се изясняват. Огънят пламна снощи в голям търговски център в града. По първоначална информация, пламъците са тръгнали от заведение на последния етаж на сградата. За Нова кметът на Гоце Делчев заяви, че няма данни за пострадали хора, въпреки че в сградата все още имало хора от персонала, както и клиенти. Материалните щети обаче са значителни и тепърва ще се изчисляват. Има издадена европейска заповед за ареста на основния заподозрян за убийството в Цалапица, но все още няма конкретни резултати. Това съобщи пред Нова адвокатът на семейството на убития младеж. Преди ден, по нейно настояване, тя и родителите са били извикани в прокуратурата, където се запознали с документа, издаден на английски език и изпратен до германските власти. Повече от 40 дни обаче няма резултат от издирването на Рангел Бизюрев, който се укрива в Германия. Междувременно стана ясно, че жителите на Цалапица готвят нов протест. Този път те възнамеряват тази неделя да блокират за 4 часа главния път Пловдив-Пазарджик. По темата за РПУ Стамбулийски аз се занимавам още от 2020 година от катастрофата в Кадиево. Искам да кажа, че некадърните разследвания те не са дебют сега на РПУ Стамбулийски. Тогава по същия начин не бяха иззети записи от камери, не бяха издирани свидетели. Родителите на загиналите деца си търсиха свидетели по автогарите. Тоест в настоящия случай РПУ Стамбулийски отново са подходили некомпетентно, след като на 22 юли двама души са се явили в полицията да кажат, че Рангел Безюрев е търсил Митко да го бие. Единият полицай отговорил, че може би Митко е на автора партии и той ще се прибере. И въобще защо ги занимават? Очаква се от днес банките да предоставят безплатни услуги по сметки за заплати, пенсии и социални плащания. Новите правила бяха приети преди лятната ваканция на депутатите. Условия за използването на сметката за основни операции е лицето да няма открита друга платежна сметка в банка, чрез която може да използва посочените услуги. Всеки има право само на една такава сметка за основни операции. Теглянето на пари ще е безплатно само от банкомати на обслужващата банка. И днес е в ход стачката на служителите на железниците в Италия. В ранните часове на деня влаковете продължиха да се движат с големи закъснения от над 40 минути.
Стачните действия са резултат на инцидент, при който влак прегази работници. Петима души загинаха на място, двама бяха тежко ранени. Служителите са извършвали ремонтни дейности на ЖП линиите, когато са били ударени със скорост от 160 км в час. Най-големият синдикат в сферата обвини държавата в нехайно отношение. Ураганът Идалия отслабва още повече и започна да се отдалечава от бреговете на Съединените щати. Местните в южната част на щата Флорида започнаха да се връщат в градовете си. Властите съобщиха, че са мобилизирали екипи от съседните щати, които да участват в разчистването. Десетки населени места обаче остават под вода. Все още не е ясно и кога ще бъде възстановено напълно електричеството, което остави над 400 000 души в щата без ток. Експерти изчисляват, че стойността на нанесените щети е между 12 и 20 милиарда долара. Като сравнение, те дават миналогодишният ураган Иан, който връхлетя същия регион и нанесе загуби за над 112 милиарда долара. Това е по-важното до този час. Приятен ден!